Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Bulgarian ebook before it's gone. <speaking in French> Мога ли да ви помогна? Търся подарък за рождения ден на жена ми. Какво ще ми препоръчате? Ами, какво ще кажете за това колие? Хм, изглежда малко дълго. Какво ще кажете за тези там? Имаме едно звисулка във формата на цвете и друго с сърце. Търся нещо малко по-изискано. Колко струва онова перлено колие там? Това е 7000 лева. Хм, твърде скъпо е. Добре, ще взема първото. Разбира се, заповядайте. Кое колие ще купи той? Мъж търси подарък за рождения ден на жена си в магазин за бижута. Кое колие ще купи той? Мога ли да ви помогна? Търся подарък за рождения ден на жена ми. Какво ще ми препоръчате? Ами, какво ще кажете за това колие? Хм, изглежда малко дълго. Какво ще кажете за тези там? Имаме едно с висулка във формата на цвете и друго със сърце. Търся нещо малко по-изискано. Колко струва онова перлено колие там? Това е 7000 лева. Хм, твърде скъпо е. Добре, ще взема първото. Разбира се. Заповядайте. Мъж и жена си говорят за принтерите в офиса. Къде е старият принтер? Къде да сложим новия принтер? Хм, мисля, че трябва да го сложим на мястото, където се намира сега старият принтер. Но старият все още работи. Ще продължим да го използваме. Добре, значи не може да сложим новия там. Много неприятно. Щеше да е хубаво новия да стои на лавицата за книги до вратата, но там има място само за един принтер. Добре тогава. Мисля, че трябва да го сложим в другия край на стаята. Да. Какво ще кажеш за допрозореца? Звучи добре. Къде е старият принтер? Мъж и жена си говорят за принтерите в офиса. Къде е старият принтер? Къде да сложим новия принтер? Хм, мисля, че трябва да го сложим на мястото, където се намира сега старият принтер. Но старият все още работи. Ще продължим да го използваме. Добре, значи не може да сложим новия там. Много неприятно. Щеше да е хубаво новия да стои на лавицата за книги до вратата, но там има място само за един принтер. Добре тогава мисля, че трябва да го сложим в другия край на стаята. Да, какво ще кажеш за допрозореца? Звучи добре. Мъж говори с жена си по телефона. Какво ще купи той? Хей, вече ще тръгвам към къщи. Добре. Може ли да купиш нещо по пътя? Да. Какво искаш да взема? Трябва ни мляко и хляб за закуска утре. Мляко и хляб. Ясно. Колко кутии е мляко? Една ще стигне. Добре. Нещо друго? Секунда. Чакай да проверя имаме ли масло. Добре, имаме малко. Добре, останала ли ни е бира? Да, има още една бутилка. Добре, значи няма нужда да се купува сега. Да, мисля, че това е всичко. Благодаря ти. Какво ще купи той? Мъж говори с жена си по телефона. Какво ще купи той? Хей, вече ще тръгвам към къщи. Добре, може ли да купиш нещо по пътя? Да. Какво искаш да взема? Трябва ни мляко и хляб за закуска утре. Мляко и хляб. Ясно. Колко кутии е мляко? Една ще стигне. Добре. Нещо друго? Секунда. Чакай да проверя имаме ли масло. Добре, имаме малко. Добре. Останала ли ни е бира? Да, има още една бутилка. Добре. Значи няма нужда да се купува сега. Да, мисля, че това е всичко. Благодаря ти. Слушате прогнозата за времето. Каква е прогнозата? Времето ще бъде слънчево сутринта. След обед обаче ще се заоблачи и през нощта ще завали. Дъжда ще продължи цяла нощ до рано сутринта на следващия ден, когато отново Слънцето ще започне да грее. Каква е прогнозата? Слушате прогнозата за времето. Каква е прогнозата? Времето ще бъде слънчево сутринта. След обед обаче ще се заоблачи и през нощта ще завали. Дъждът ще продължи цяла нощ до рано сутринта на следващия ден, когато отново слънцето ще започне да грее. Мъж и жена си говорят за дизайна на фирмените визитки. Кой дизайн избират те? Имаме няколко нови дизайна за фирмените визитки. Кой мислиш, че е най-добър? Нека да видим. Мисля, че името на фирмата трябва да е по-голямо. Добре, значи някой от тези. Да, тези ми харесват, защото името на фирмата е голямо и най-отгоре. Един от тях има място за снимка. Какво мислиш? Хм, мисля, че прави текста твърде малък. Дам. Текстът може да се чете трудно със снимката. Добре, тогава да вземем другия. Кой дизайн избират те? Мъж и жена си говорят за дизайна на фирмените визитки. Кой дизайн избират те? Имаме няколко нови дизайна за фирмените визитки. Кой мислиш, че е най-добър? Нека да видим. Мисля, че името на фирмата трябва да е по-голямо. Добре, значи някой от тези. Да, тези ми харесват, защото името на фирмата е голямо и най-отгоре. Един от тях има място за снимка. Какво мислиш? Хм, мисля, че прави текста твърде малък. Дам. Текстът може да се чете трудно със снимката. Добре, тогава да вземем другия. Жена пита мъж: "Къде е автобусната спирка?" "Къде е автобусната спирка?" "Извинете, знаете ли дали има автобусна спирка наблизо?" "Да. Вървете направо и завийте надясно на втория светофар." После завийте наляво на ъгъла на книжарницата и ще видите банка. Автобусната спирка се намира пред банката. Разбрано. Много ви благодаря. Къде е автобусната спирка? Жена пита мъж, къде е автобусната спирка? Къде е автобусната спирка? Извинете, знаете ли дали има автобусна спирка наблизо? Да. Вървете направо и завийте надясно на Втория светофар. После завийте наляво на ъгъла на книжарницата и ще видите банка. Автобусната спирка се намира пред банката. Разбрано. Много ви благодаря. Жена говори с шефа си. Какво ще пият те на срещата? Ще имаме среща с Майкъл от нашия офис в Нью Йорк днес след обед. Знаеш ли дали има някакви останали напитки? Имаме малко кафе. Хм. Майкъл не пие кафе. Имаме ли бутилирана вода? Да. Мисля, че е останала още. Отлично. Много добре. Вие искате ли нещо? И аз ще взема същото. Какво ще пият те на срещата? Жена говори с шефа си. Какво ще пият те на срещата? Ще имаме среща с Майкъл от нашия офис в Нью Йорк днес след обед. Знаеш ли дали има някакви останали напитки? Имаме малко кафе. Хм. Майкъл не пие кафе. Имаме ли бутилирана вода? Да. Мисля, че е останала още. Отлично. Много добре. Вие искате ли нещо? И аз ще взема същото. Жена говори с персонал в магазин за компютри. Кой компютър ще купи тя? Извинете, търся наистина лек компютър. Добре. Какво ще кажете за този? Той е много тънък и лек. Изглежда добре. Може ли да се гледат дивидита на него? Опасявам се, че не може. Можете да гледате дивидите на този тук, но той е малко по-голям и по-тежък. Ммм, да, този е твърде тежък. Ще взема първия. Много ви благодаря. Можете да изберете между бял, черен и сребрист. Избирам черния. Кой компютър ще купи тя? Жена говори с персонал в магазин за компютри. Кой компютър ще купи тя? Извинете, търся наистина лек компютър. Добре. Какво ще кажете за този? Той е много тънък и лек. Изглежда добре. Може ли да се гледат дивидита на него? Опасявам се, че не може. Можете да гледате DVD-та на този тук, но той е малко по-голям и по-тежък. Да, този е твърде тежък. Ще взема първия. Много ви благодаря. Можете да изберете между бял, черен и сребрист. Избирам черния. Мъж говори с жена за графика на пътуването му. Кога ще се върне той? Отиваш на командировка следващата седмица, нали? Да. Отивам в Лондон във вторник. Ще остана там две вечери. После отиваш в Париж? Да. Отивам в Париж в четвъртък и ще остана там за през нощта. И после се връщам вкъщи. Значи ще можеш да дойдеш на срещата в събота, така ли? Да, ще мога. Кога ще се върне той? Мъж говори с жена за графика на пътуването му. Кога ще се върне той? Отиваш на командировка следващата седмица, нали? Да. Отивам в Лондон във вторник. Ще остана там две вечери. После отиваш в Париж? Да. Отивам в Париж в четвъртък и ще остана там за през нощта. И после се връщам вкъщи. Значи ще можеш да дойдеш на срещата в събота, така ли? Да, ще мога. Мъж си поръчва пица по телефона. Какво ще поръча той? Благодаря ви за обаждането. Пица е. Здравейте. Може ли да поръчам пица с чесън и домати? Пица с чесън и домати. Окей. Какъв размер? Голям размер, моля. И моля да я нарежете на 8 парчета. Разбира се. Ще искате ли нещо друго? Да. Ще взема 4 гризини и 2 кутийки кола. Добре. Ще ги доставим за около 40 минути. Какво ще поръча той? Мъж си поръчва пица по телефона. Какво ще поръча той? Благодаря ви за обаждането. Пица стейшане. Здравейте. Може ли да поръчам пица с чесън и домати? Пица с чесън и домати. Окей. Какъв размер? Голям размер, моля. И моля да я нарежете на 8 парчета. Разбира се. Ще искате ли нещо друго? Да. Ще взема 4 гризини и 2 кутийки кола. Добре, ще ги доставим за около 40 минути. Мъж се обажда по телефона до ресторант. По кое време ще затвори ресторанта? Извинете, доколко работите? Работим до 23 часа. Но вземаме последни поръчки до 22 часа. О, добре, мислих, че вече сте затворили, тъй като е късно. Преди приключвахме в 22 часа, но удължихме работното време. Разбирам. В неделя затваряме ресторанта обаче в 21 часа. Окей, ясно. По кое време ще затвори ресторанта? Мъж се обажда по телефона до ресторант. По кое време ще затвори ресторанта? Извинете, доколко работите? Работим до 23 часа, но вземаме последни поръчки до 22 часа. О, добре. Мислих, че вече сте затворили, тъй като е късно. Преди приключвахме в 22 часа, но удължихме работното време. Разбирам. В неделя затваряме ресторанта, обаче в 21 часа. Окей, okay, ясно. Съпруг и съпруга пазаруват онлайн. Кога ще бъде доставена прахосмокачката? Виж, какво мислиш за тази прахосмокачка? Мисля, че изглежда добре. Ще я поръчаш ли? Да, ще я доставят до 3-4 дни. Ние трябва да посочим изрично дата. Какво ще кажеш за следващата събота? Рано в събота сутрин ще ходим да играем тенис. О, да. Тогава неделя е по-добре. Да, така ще направя. Хей, не забравяй да се прибереш на време вкъщи в петък вечер, защото ще тръгнем рано в събота. Знам, знам. Кога ще бъде доставена прахосмокачката? Съпруг и съпруга пазаруват онлайн. Кога ще бъде доставена прахосмокачката? Виж, какво мислиш за тази прахосмокачка? Мисля, че изглежда добре. Ще я поръчаш ли? Да, ще я доставят до 3-4 дни. Ние трябва да посочим изрично дата. Какво ще кажеш за следващата събота? Рано в събота сутрин ще ходим да играем тенис. О, да. Тогава неделя е по-добре. Да, така ще направя. Хей, не забравяй да се прибереш на време вкъщи в петък вечер, защото ще тръгнем рано в събота. Знам, знам. and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis start building your vocabulary today click the link in the description below to download your free bulgarian ebook before it's gone